أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналата си проповед споменах как светия пророк салалаху алейхи васелам е стигнал близо до Мека с армията си и е разположил лагер незабелязан. Светия пророк салалаху алейхи васелам бе наредил на своите сподвижници да запалят на различни места 10 000 огъня и когато Абу Суфиян и неговите хора видяли това, те се изплашили, разтревожили се и по настояване на Хазрат Аббас разелянху Абу Суфиян се съгласил да отиде с него, за да се срещнат с светия пророк салалаху алейхи васелам. Абу Суфиян се бе притеснил, че Хазрат Умар може да го убие. Т.е. притеснил се, че Хазрат Умар може да го убие, като го види. И светия пророк салалаху алейхи васелам обаче вече бил наредил на своите сподвижници да не убиват Абу Суфиян. И виждането на множеството, придружаващо светия пророк салалаху алейхи васелам, светия пророк обаче бил наредил на своите сподвижници да не убиват Абу Суфиян. И виждането на множеството, придружаващо светия пророк, оказало дълбоко впечатление към Абу Суфиян, който само няколко години по-рано бил видял мюсюлмани почти безброй. И когато светия пророк салалаху алейхи васелам видял Абу Суфиян, той казал, че трябва да пренощува и да се срещне с него на сутринта. На следващата сутрин, когато Абу Суфиян видял мюсюлманите рано сутрин да се готвят за сутрешната молитва, изпълнена преди зазоряване, той се е притеснил, че може би те му подготвят някаква нова форма на наказание
тъй като никога преди не е бил виждал подобна гледка. И след като му казали, че не се притеснявай, те се готвят за молитва, успокоил се и така те се готвили за молитвата, но той такава гледка не бе видял никога. Тогава Абу Суфиян видял хилядите мюсюлмани да се молят, следвайки всяко действие на светия пророк, салалаху алейхи васелам. Когато попитал Хазрат Аббас разелянху, за това му било казано, че дори светия пророк, салалаху алейхи васелам, да каже на мюсюлманите да спрат да се хранят, да ядат и да пият, те веднага ще го последват и ще изпълнят. Абу Суфиян казал, че е посетил някой от най-великите владетели в страната и никога обаче не е бил виждал толкова последователи, лоялни и готови да следват своя водач с такова покорство и любов. След това Абу Суфиян е бил отведен при светия пророк, салалаху алейхи васелам, който го попитал дали вече не е осъзнал, че няма никой достоен за поклонение освен Аллах. Абу Суфиян отговорил, че е осъзнал, че ако е имал друг Бог, до сега щеше да му помогне, както и на меканците. След това светия пророк се попитал дали Абу Суфиян не е осъзнал, че Мухаммад салалаху алейхи васелам е пратеникът на Аллах. На това той казал, че все още има някои съмнения относно това. Въпреки това Абу Суфиян продължил да се заклева в вярност на светия пророк. Тогава след завладяването на Мека, сърцето на Абу Суфиян било напълно отворено за ислама и той приел ислама. Но неговото сърце било покорно, след като завладяли Мека отново. След това светия пророк, салалаху алейхи васелам, бил попитан от Хаким бин Хизам дали е довел тази голяма армия, за да унищожи меканците. Светия пророк, салалаху алейхи васелам, казал, че вярва, че завладяването и победата в Мека, както и падането на ще бъдат осъществени чрез Бог и чрез неговия пророк. След това Абу Суфиян попитал дали меканците ще бъдат в безопасност, ако не вдигат мечовете си. Светият пророк съвсем отговорил, че да, и че всеки, който остане в домовете си, ще остане в безопасност. Светия пророк, салалаху алейхи васелам, продължил, казвайки, че всеки, който е в дома на Абу Суфиян и всеки, който влезе в Каба, ще бъде защитен. По подобен начин тези, които сложат оръжие, тези, които затворят вратите на домовете си и тези, които са в дома на Хаким бин Хизам, всички ще бъдат в безопасност и защитени. Когато Абу Суфиян и Хаким бин Хизам се връщали в Мека, Хазрат Аббас разелянху изразил съмнението си относно приемането на ислама от Абу Суфиян
И सारी तफसीर दोबारा तफसीर कुरान में आपने दर्ज करवाई है। светия пророк салалаху алейхи васелам казал, че той трябва да бъде върнат обратно, за да може правилно да научи за ислама и за да може да види пълния състав на мюсюлманската армия, когато всички групи на мюсюлманската армия, разделени по племена, тръгнали и Абу Суфиян, разделено ги видял. Абу Суфиян попитал за всеки един от тях, когато последният контингент минал, сред който бил и светия пророк, салалаху алейхи васелам. Абу Суфиян, разделено попитал дали е заповядал на армията си да се бие, и светия пророк салалаху отговорил, казвайки, че това е ден на милост, в който Бог ще даде почит на Каба и истинско уважение на курейшите. Хазрат Аббас разделено е поискал разрешение от светия пророк салалаху алейхи васелам да покани меканците към ислама. Светия пророк салалаху дал разрешение и така Хазрат Аббас разделено поканил меканците да приемат ислама и им разказал за голямата армия, която придружавала светия пророк салалаху алейхи васелам. Когато съпругата на Абу Суфиян, Хинд, видяла Абу Суфиян да придружава мюсюлманите, тя пристъпила напред, хванала го за брадата и призовала меканците да го убият. Абу Суфиян казал, че сега не е моментът за такива неща и казал да се прибере в дома си, за да бъде защитена, тъй като той е дошъл с толкова мощна армия, каквато никога не е била виждана в Саудитска Арабия. Светият пророк салалаху алейхи васелам е назначил различни групи, които да влязат в Медина от различни точки и да издигнат знамето си там. Светия пророк салалаху инструктирал всички хора да се уверят, че не влизат в битка и да се бият само ако някой се приближи с атака към тях и ги нападне. Един ден един меканец започнал да облича своята броня. Когато жена му го попитала какво прави, той казал, че се готви да се бие с мюсюлманите. Жена му мъдро го посъветвала, че с тази армия не трябва да се бие и че трябва да се оттегли. Мъжът казал на жена си, че със сигурност ще залови един мюсюлманин от мюсюлманите като роб и ще й го доведе. Тя отново го молявала да не се бие срещу светия пророк салалаху алейхи васелам и неговите сподвижници, но той упорито настоявал. Когато групите, които водил, когато Халид бин Валид влязал от определеното му място заедно с групите, които водил, групите от меканската армия застанала пред тях, за да им спре пътя и започнал да стреля по тях. Групите от мюсюлманската армия се защити, което в крайна сметка довело до бързо поражение на неверниците. И същият мъж, който бил обещал на жена си да й доведе мюсюлмански роб,
избягал обратно в дома си и казал на жена си да затвори вратата. कि वो इस तरह Тя го попитала какво се е случило с आपको आपकी कौम के बारे में अल्लाह ताला का वादा всичките му आप सारे желания, बाज на което той се разкаивал и отговорил, казвайки, че साद ने गलत कहा не е видял голямата мюсюлманска армия. आज अल्लाह ताला काबा को अजमत अता करेगा और अल्लाह ताला कुरैश को हकीकी इज्जत अता फरमाएगा। इब्ने इसहाक ने लिखा है कि साद ने जो कहा था वो मुहाजिरीन में से किसी ने सुन लिया। इब्ने हशाम ने बयान किया Светият пророк салалаху алейхи ва салям наредил някой да обяви या रसूलुल्लाह начините, по които меканците могат да търсят защита साद कुरैश पर हमला и като сложат оръжие, като влязат в домовете си и затворят вратите си, като влязат в домовете на Абу Суфиян и Хаким бин Хизам и като влязат в Каба, और उनसे झंडा लिया когато светия пророк Селем е видял меканците да търсят फरमाइए तारीखों की защита по тези начини, फरमाया कि जिस वक्त той със сигурност е щял да си спомни के कमांडर साद बिन жестокостите, खान को देखकर कहा които са се случили по същите тези улици само преди няколко години. Същият Билал, който е бил влачен по улиците няколко години по-рано, сега се е завърнал по същите тези улици като член на тази велика мюсюлманска армия. И така светия пророк Селем със сигурност е трябвало да се отмъсти, но ये कहा है कि आज लड़ाई го е направил по най-красивия начин. लड़ाई से बाज नहीं रख सकेगी। Светия пророк Селем е дал знамето на Абу Рувейха и инструктирал Хазрат Билал आप तो दुनिया में да обяви, че всеки, който застане под знамето на Абу Рувейха, също ще бъде защитен. कौम के जुल्मों को И колко мъдро и красиво е било това. Тези улици не са били място за защита на Билал, разделено, और जायदाद който би бил вързан с въже за глезена си और उनके दिलों и влачен по улиците. पैदा हो गया और उन्होंने Светия пророк Селем знаеше, че Хазрат Билал अंसार ने मक्के वालों के сигурно е имал мисли за отмъщение и е трябвало да пази паметта на верния си спътник, क्या मामला करें। но в същото време това отмъщение е трябвало да бъде в съответствие с साद ने गलत честа на Исляма आज रहम का दिन है। и следователно отмъщението на светия пророк Селем फिर आपने एक आदमी को साद की तरफ за Билал और फरमाया आपने не е било чрез меч, а чрез предаване на знамето на брат му, मक्के वालों का दिल भी а след това чрез назначаване на Билал да обяви, че всеки, който застане по знамето на брат му, कैस पर ще бъде защитен. Колко красиво отмъщение е било това. नहायत ही शरीफ तबीयत के नौजवान थे। ऐसे शरीफ कि तारीख में लिखा है कि उनकी वफ़ात के करीब जब बाज़ लोग उनकी इयादत के लिए आए और बाज़ ना आए तो उन्होंने अपने दोस्तों से पूछा कि क्या वजह है कि बाज़ जो मेरे वाकिफ़ हैं मेरी इयादत के लिए नहीं आए। इनके दोस्तों ने कहा कि आप बड़े मुखय्यर आदमी हैं, आप हर शख्स को उसकी तकलीफ़ के वक्त कर्जा दे देते हैं। शहर के बहुत से लोग आपके मकरूज़ हैं और वो इसलिए आपकी इयादत के लिए नहीं आए कि शायद आपको ज़रूरत हो और आप उनसे रुपया मांग बैठें। Всеки, आया हो всеки, मेरे दोस्तों को बिला वजह तकलीफ हुई, मेरी तरफ से तमाम शहर में मनादी कर दो कि हर शख्स всеки, जिसका कर्जा है वो उसे който इस पर इस कदर लोग उनकी Ибн Хишама е споменал, че Хазрати आयमान की सीढ़ियाँ Ибн Ибас е казал: О пророку на Аллах, дайте ми разрешение да отида в ने कहा Мека при меканците. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे इजाज़त दें तो मैं अहले मक्का के पास जाऊं और उन्हें दावत दूं। И светия пророк им е разрешил, след като пристигнал в Мека, им казал: О жителите на Мека, приемете Ислама и ще бъдете благодарни и благословени. और उन्होंने कहा
нямате сила да воювате срещу мюсюлманите днес. Хазрат Муслим Мауд е написал, че когато войската е пътувала и Хазрат Абас е минал през нея, видял, е казал Хазрат Абас на един човек, че отиде и бързо извести, че Мухаммад ﷺ е дошъл с голяма армия и за тях е най-добре да го следват и да бъдат мирни, за да бъдат успешни. Но неговата съпруга Хазрат Хинд му е хванала брадата и му е казал, че започни да воюваш, да защитиш нашата чест, а не да приемаш ислама и да го възвеличаваш. Той отвърнал на жена си, че отиди, затвори се у дома и стои мирно. И жена му мъдро го послушала. Един ден Светия пророк ﷺ е дал разрешение на Хазрат Халид бин Валид да премине през различни пътища, влизайки в Медина. И Светия пророк ﷺ е заповядал на своите хора, които е назначил като командващи на мюсюлманите, да бъдат търпеливи и да не бъдат в битка с никого. Те са минали по пътя през една известна планина. Един човек на име Джима бин Кеш който започнал да облича своята броня и жена му го попитала, тъй като тя била мъдра жена, го попитала какво правиш. Той е отговорил, че се готвя да бия мюсюлманите. Жена му мъдро го посъветвала, че с армията и с Мухаммад ﷺ не трябва да се биеш и оттегли си стой вкъщи. Но мъжът казал на жена си, че със сигурност ще злоби един от тях и ще го направи като роб и ще го доведе пред нея. Жена му мъдро го посъветвала да не излиза, но мъжът тръгнал. Тя отново го умолявала, но той не я послушал.
И когато Халид бин Валид влязал от определеното място заедно с своята група, който водил, от меканската армия застанал пред тях, за да им спре пътя и започнал да стреля по тях, но той избягал, видейки, че мюсюлманите са доста на брой и са по-силни от тях. Той се пребрал вкъщи и казал: затвори вратите и не отваряй на никого. Така той, който бил обещал на жена си да доведе мюсюлмански роб, избягал обратно в дома си и затворил вратите. След това тя го попитала какво се случи с твоите желания, на които той обещавал. Така той се разкаял и отговорил, казах, че не е видял толкова силна и голяма армия. Записано е, че съобщението за мир е бил наредил някой да обяви начините, по които меканците могат да търсят защита и мир, като сложат оръжие, като влязат в домовете си и затворят вратите си, т.е. като оставят вече оръжието от себе си, като влязат в домовете си с мир и като влязат в Каба с мир, те ще бъдат в примирие. И когато светия пророк салалаху алейхи ва салям е видял меканците да търсят защита по тези начини, той със сигурност е щял да си спомни жестокостите, които са се случили по същите тези улици само преди няколко години. Същият Билал, който не е бил влачен по улиците няколко години по-рано, сега се е завърнал по същите тези улици като член на тази велика мюсюлманска армия. И така светия пророк салалаху алейхи ва салям със сигурност е трябвал да се отмъсти, но го е направил по най-красивия начин. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е дал знаме на Абу Рувейха и е инструктирал Хазрат Билал да обяви, че всеки, който застане под знамето на Абу Рувейха, също ще бъде защитен. Колко мъдро и красиво е било това. Тези улици не са били място за защита на Билал, който би бил вързан с въже за глезена си и влачен по улиците. Но светия пророк съм казал, че може би сърцето се таи една голяма желание за голямо отмъщение в сърцето на Хазрат Билал. Но светия пророк съм знае, че Хазрат Билал сигурно имал такива мисли, но в същото време това отмъщение е трябвало да бъде в съответствие с честта на Ислама и следователно отмъщението на светия пророк за Билал не е било чрез меч, а чрез предаване на знамето на брат си. И след това назначаването на Билал да обяви, че всеки, който застане под знамето на брат му, ще бъде защитен. Колко красиво отмъщение е било това. И това предложение, освен от това по-голямо отмъщение, за мен не е имал. Хазрат Билал е отговорил. Светия пророк салам е влязъл в Мека по планинския път от Азахир
И когато видял блясъка на мечовете, बिलाल का झंडा है той напомнил на мюсюлманите, че е наредил да няма битка. रसूल करीम सल्लल्लाहु Беше информиран, че групите на Халид бин Валид са били нападнати първо от меканците и че е трябвало да се защитат. अलैहि वसल्लम इसको पनाह दी जाएगी На това светия пророк Селем е отговорил, че решението на Аллах е най-доброто. मोहम्मद रसूलुल्लाह И с други думи, Аллах искал да покаже на меканците, बात कुर्बानी че те няма да могат да използват сила, за да спрат мюсюлманите да влязат в Мека. किया जाता है इसके बाद मुसलमान होने वाले रईस उमर थे मगर उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का भी कोई झंडा नहीं खड़ा किया जाता इसके बाद उस्मान मकबूल थे और आपके दामाद थे मगर Хазрат Али е бил също зет उसके बाद अली थे и के भाई थे на светия пророк Селем. मगर अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कोई झंडा नहीं खड़ा किया जाता फिर अब्दुर्रहमान बिन औफ थे वो शख्स थे जिनके मुतालिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आप वो शख्स हैं कि जब तक आप जिंदा हैं मुसलमान कौम में Хазур споменава, че как халифите са били като братя, т.е. близки, толкова близки, като и някои от тях са имали роднинска връзка чрез жени и дъщери на светия пророк Селем. उनका भी कोई फिर सारे И не е направил знаме, आदमी मौजूद под което да се спомене мира в Мека, नामवर इंसान а е направил под знамето на Абу Рувейха, सरदार का т.е. е направил за брата на Хазрат Билал. झंडा नहीं बनाया जाता झंडा बनाया जाता है तो बिलाल का बनाया जाता है क्यों इसकी क्या वजह थी इसकी ये वजह ये थी कि खाना काबे पर जब हमला होने लगा था तो अबू बकर देख रहा था कि जिनको मारा जाने वाला है वो उसके भाई बंद हैं और उसने खुद भी कह दिया था कि या रसूलुल्लाह क्या आप अपने भाइयों को मारेंगे वो जुल्मों को भूल चुका था और जानता था कि ये मेरे भाई हैं उमर भी कहते तो यही कहते थे कि या रसूलुल्लाह इन काफरों को मारिए मगर Но आप उनको माफ първото нападение, когато е било към Каба, कहते होंगे कि е било от техните познати, но въпреки това हमारे भाई बख्शो светия пророк Селем साथ सख्तियां करनी е простил на тях. रसूल करीम Те може би са били казали сърца, добре е било, че е било простено и са запазили живи техните роднини. अगर मैंने इनको माफ कर दिया तो अच्छा ही हुआ मेरे अपने रिश्तेदार Но в Мека, където е нямало никаква сила, никаква защита към мюсюлманите, जिसकी मक्के में कोई ताकत न थी जिसका मक्के में कोई साथी न था और उसकी बेकसी की हालत में उस पर वो जुल्म किया जाता нито към अबू बकर халифите, нито към светия пророк, а Хазрат Билал वसल्लम पर भी नहीं е जलती और तपती हुई रेत पर बलाल नंगा लिटा दिया जाता в топлите дни в онези страни. Горешините са много високи градуси, не е като в Европа. Не може да се ходи бос на земята. Него са го तो वहाँ भी него са го накарали бос да ходи в нажижените улици. नौजवान Тогава, नाश्ते थे след като са го влачили по земята, са накарали децата с тежки обувки и камъни да стъпват и удрят тялото на Билал и да му казват: айде сега, къде е твоят Аллах да те спаси. Но той казваше тихо на глас, че Аллах е един, Аллах е един. मैंने जब देख लिया И светия пророк Селем е истински пророк. Аз как да кажа, че той е лъжец? И тогава хората го нападаха все още повече и повече. ना कह दें इस पर वो और मारना शुरू कर देते थे महीनों गर्मियों के मौसम में उनके साथ यही हाल होता था इसी तरह सर्दियों में Хазрат Билал е бил много наранен и много измъчван अपने मक्के की в Мека от неверниците, पत्नी जख्मी हो जाता था но той никога не е показал сила, винаги е отговарял с търпение и отговора му е бил, че Аллах е един. वो कहते थे अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह Може би, ला इलाहा इल्लल्लाह може би, че लश्कर може би बाद में दाखिल होने के लिए आया Хазрат Билал е имал в сърцето си, че аз сега ще отмъстя за тях, को बदल ले लिया जाएगा но светия пророк е дал толкова прекрасно отмъщение на Хазрат Билал, че в името на брат си जो शख्स अबू
било направено знаме и е обявено, че под това знаме могат да търсят जिसने अपने убежище и мир. वो माफ जिसने अपने घर के दरवाजे बंद कर लिए वो माफ तो बलाल के दिल में ख्याल आता होगा कि ये तो अपने सारे भाइयों को माफ कर रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं लेकिन मेरा बदला तो रह गया रसूल करीम Светия пророк се ме казва, че може би заради моята прошка, може би някой да има тъга в сърцето си वो बलाल है и това е само Хазрат Билал. जिनको मैं माफ कर रहा हूँ वो उसके भाई नहीं जो उसको देख Но Светия пророк се ме казва, че аз ще взема отмъщение आपने फरमाया так, по такъв начин, दूंगा че сърцето му कि मेरी नबूवत की भी शान बाकी रहे और बलाल का दिल भी खुश हो जाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ще направим така, че Хазрат Билал да бъде щастлив. लेकर उसके सीने पर नाचा करते थे Ако искате, पाँव में रस्सी डालकर घसीटा करते थे ако искате फिर रेतों पर डराया करते थे कह दो да запазите своите деца, жени и семейства в мир, тогава елате под знамето на Билал и ще има мир. से दुनिया पैदा हुई है जब से इंसान को ताकत हासिल हुई है और जब से Такова велико отмъщение и такава чест никой човек не е получавал от светия пророк Сесалам. बदला किसी इंसान ने नहीं लिया जब बलाल का झंडा खाना काबा के सामने मैदान में गड़ा गया हो И като го измъчвали, го питали дали сега е Мухаммад истински пророк. है कि नहीं कि मोहम्मद रसूल Той винаги е казал с търпение, че да, той е пророка на Аллах. और लाल आकर बलाल के झंडे И как може да каже, че Мухаммад е лъжец и Аллах не е един? उस वक्त बलाल का दिल Затова की जान किस तरह знамето са го направили под неговото име. मैंने तो खबर नहीं इन कुफार से बदला लेना था या नहीं या ले सकता था कि नहीं अब वो बदला ले लिया गया है कि हर शख्स जिसकी जूतियां मेरे सीने पर पड़ती थी Това е било отмъщение, सर को मेरी е по-голямо и от Юсуф, ये वो बदला от Хазрат Юсуф, यूसुफ के बदले से भी ज्यादा शानदार था इसलिए कि यूसुफ ने अपने बाप защото Хазрат Юсуф, който е направил отмъщение जिसकी खातिर и е простил на своите близки, भाई थे और मोहम्मद но отмъщението на Хазрат Юсуф रसूल और भाइयों е несравнимо с това на Хазрат Билал, тъй като बदला отмъщението на Хазрат Билал е много по-голямо от това. बचपन और जवानी В историите това не се намира никъде. ऐसी इज्जत अफजाई की है आपने जिसकी मिसाल जैसा कि बयान हुआ है तारीख आलम में नहीं मिलती ये हमेशा के लिए यादगार रहेगी बस ये है हमारे आका व मुता Ибн Хишам е записал, че когато वाला आलिम е била завладяна Мека, इब्न शाम ने लिखा है कि फतह मक्का में मुहाजिरीन का शियार या बनी अब्दुर्रहमान था यानी ए अब्दुर्रहमान के बेटो खजरज का शियार या बनी अब्दुल्ला था यानी ए अब्दुल्ला के बेटो और औस का शियार या बनी उबैदुल्ला था यानी ए उबैदुल्ला के बेटो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि когато светия пророк Селем е пристигнал в Мека वसल्लम जो कज़ा के दूसरा नाम है и е видял Хазрат бин Валид с неговата група е дошъл и светлината на мечовете, е казал: аз не ви ли забраних на вас कहा गया कि खालिद से मुकाबला и не ви ли наредих, че да не се биете с никой? Но тогава му отговориха, че अल्लाह ताला का फैसला सबसे बेहतर някой от меканците ги нападнал. कि आज तुम Тогава светия пророк се нам отговорил: това е решението на Аллах и най-доброто, с други думи, че Аллах иска да покаже на меканците, че няма да могат да използват сила. ये थी मक्के में दाखिल होने Ще продължа да спомена тези събития в бъдеще. Сега ще ръководя погребална молитва на следните починали членове: नमाज के बाद на Амина Шанас, съпруга на Инамулла Сахиб от Лахор. इनामुल्लाह साहिब लाहौर Тя е, जो गुज़श्ता दिनों 57 साल की उम्र में वफात कर тя е починала, оставила е след себе си 4 дъщери मोहम्मद इंसान и един син, जिन्होंने 1900 който служи като мисионер в Сенегал
и поради службата си не е могъл да присъства на погребението на майка си. Той казва, че майка му е била много добродетелна Тя е била отдадена на молитва, на пости и редовно е рецитирала свещения Коран и е изпитвала дълбока любов към халафът. Била е покорна и била е много гостоприемна и винаги гостите си тръгвали щастливи и доволни от нейния дом. Тя е заповядала на децата си да пишат писма до халифа. Тя е била много гостоприемна и се е грижила за по-добре за тях. Дори това да е било извън възможностите й, тя е била много любяща и към своите съседи, които не са ахмади. Дори и те да са проявявали противопоставяне към Ахмадия, са виждали нейните добри дела. Тя е подкрепяла много съпруга си в неговите услуги към общността. Редовно е предлагала своите финансови дарения, дори от името на починали членове на семейството. Един от нейните съседи, които не са ахмади, е казал, че се е отнасяла с нея като със сестра, а децата й се я смятали за своя леля. Тя е служила в района си като финансов секретар и е оказала големи услуги. Тя е служила над 20 години в своя финансов сектор. Тя е постила всеки четвъртък и е правила различни събития. Аз се моля Аллах да й дари прошка и милост на сина и търпение, който не можа да присъства на погребението й. Аллах да ги дари с търпение. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.